Но свободна България неотдавна отбелязахме годишната от трагичната кончина на най-свиния син на България Васил Левски, който преживи народа нарекал апостола. Само след 3 години, април 1876 година, българският народ отговори на един от въпросителните знаци. Априлското въстание бе начало. Тогава Бенковски казва: сърцето на тирана аз отворих такава дълбока рана, която никога няма да заздраве. Само след една година, през април 1877 година, в град Кишинев Александър II издава манифест за обявяването на освободителната война 1877-1878 година. Вторият отряд на генерал Гурков се насочва към Велико Търново. Неговата задача е да премине в Южна България, но той се спира при Шипка, където се случват чепченските боеве. Източният отряд, който е от Русе, е с численост 40 000. Последствие той е увеличен и става 70 000 души. Срещу него изправена най-силната турска армия, която е разположена в триъгълника от крепостите Русе, Силистра, Варна, Шумен. Тя е командвана генерал Мехмед Али Паша. В турската армия повечето от генерали са чужденци. Генерал Мехмед Али Паша се е казал Карл де Троа. Неговия произход е френско-германски. Бил е на възраст над 80 години. Чуваш ли плясъка на кълшиците? Северния вятър 3 дни удреви гробовите коне. Разбрали защо е те равно полето от сам Дунава? Тук са припускали конете на нашите ханове. Усили и прегради път мъжете си. Докато всичко се сринало път копитата им, змията стана равна като вода. Сега вятърът се блъска в железните им тела и разказва за легенди от миналото, за историческото време и за мартеницата на България, изплетена от белите нишки и за надеждата, и червените нишки за полятата кръв в отечеството им. Чуваш ли удента на Тагана? И смъчките були кърчат хорите на Дорожанско да спосва. Знам сега защо тъй черна е вина. 500 години друговерците са вървували и безчинствали по тези земи. Със сила са налагали ядливата си власт, докато навсякъде настане черен мрак. С малко изключение всички били учители, които просвещавали народа. Народните учители били първите ярки изразители на народните болки. Чуваше гръмкото ура. 3 дни като да бранят нашите дружини, виждаш ли, що значи свобода? Тежка била задачата на полчениците на Шипка. Там те с желязо и камъни се борили 3 денонощия с тежки мъки и лишения от страшни тревоги. И всичко това те правили без роптание, защото имали чувството, че са станали велики съдбовни дни. Когато възкръснал правото на българския народ за свободно съществуване, сега цяла България коленичи пред героическите им саможертви. Ето ме, аз съм българ.
България, вървя по земята, 17 века. Сях и жанах тази земя край Балканите. Думите им са ясни и чисти, като пиринските върхове. Песните им са звънливи, като рилски ручей. Аз имам житата на Добруджа и дъхавите ливади на Родопите. Дунав и Черно море целуват бреговете ми. Аз съм България. Обичайте ме за яркото слънце, за алените рози, за отрудените ми длани и мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в песните ви. Чуваш ли маршовите песни? България върви към свещените паметни места на свободата. Живеем в земята на Ботев Левски, на Паисий и Константин Преславски. Потомци сме на Спарух. Дигни смирен челото си и виж своята единствена България, такава каквато ни я завещаха апостолите на свободата. Разкрий сърцето си на ранената си душа, за да измиеш от лицето и позора и да възвеличиш навеки името им. Нощ покрива полята, чухте ли грохота глух? Прекосявам земята ми изиска с конница бърза, аз, хан Спарух, изпълни със смелост и слава, за славяните братски се слях. Една българска нова държава, на потомство аз мечтах. От днес нататък на земите между Дунав, Искър и Черно море, господари ще бъдем ние. Ще градим славянската държава, България. Тя ще се нарича нека тези, които идват след нас и носят нашето име, да я обичат и пазят. Казах, тук ще бъде България. Черна сянка пада на България. Мамо, моментко ще искам да остана при теб, при тата и при бата. Скакна и мама. Не ме давай сърцето и сват по лицето на българското. Даваш ли, Балканчийово, хубава Яна турска вяра? Море войводо, глава си давам, но Яна не давам на турска вяра. Посякаха му и двете ръце и го не питат, нито разпитват. Току си взеха хубава Яна. Даваш ли, Балканчийово, хубава Яна турска вяра? Море войводо, глава си давам, но Яна не давам на турска вяра. Избудаха му и двете очи и го напитат, нито разпитват. Току си взеха хубава Яна, та я качиха на бърза коня, да я откарат долу в полето в татарско село. Хайде се здраве, хубава Яна. Очи си нямам аз да те видя, ръце си нямам аз да те прегърна, нозе си нямам аз да те изпратя. Замина Яна в сълзи обляна, не може брат да прижали. Ръце си даде, очи си даде, нозе си даде, но Яна не дава на турска вяра. Горле, зелена имаш ли горо? Юнаци из тебе да ходя и аз след тя ще отида. 9 години той се скита, бездон, бесен, безпокоен и сърце порасло. Аз съм посветил себе си на отечеството, да му служа до смърт, да работя по народната воля. Закривам се пред нашето отечество България. Ако печеля цял народ. Ако губя само себе си. С тежки окови той тръгна и ни в Галевски не се завърна. Сега преди много години България славен герой на милата наша родина обрекал живота си той. Наред Голевски, защото Полоски е силен и смел. Безстрашно се борил с
други ще докара свобода и по нашите земи. Близо е времето, когато българинът няма да бъде свободен. Бунт, скоро удрите камбаните, възстанието да обявим. На оръжие нека знамето горе да развием, борба за народни правини. Герои, паднали за свободата и забравили български чеда, дето грее слънце в небесата и вика чиста изворна вода, дето пее птици и дъбрави, изрече, взема семена. Признателна България ще слави безсмъртните ви имена. Бенковски, Ботев, все славни имена, смели мъже, родолюбци, чича смел срещу врага. Ето я, българската земя, тази, където сме родени, за която ще умрем. Дружина, тръгвам си на пътя, ще бъде труден, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже някой, народа. Умря сиромаха за правда и за свобода. То, с който падне в бой за свобода, той не умира. България, за тебе те умряха. Една бичи достойна заред тях, и те за тебе достойни майко бяха. И твоето име, майко бяха. И твоето име, майко, само като ме обяха, умираха без страх. Свято сред снеговете дошла е тук гордо свободата. Пред теб, България освещена, покланям аз главата си сега. На твоите рани кръв безчена, на твоята жалост и тъга, на твоите сълзи въздишки, на твоите здрасти и тъга, на мъченички, което е на твоето чело. Спокойно спете, паднали в борбата, спокойно спете,
храбри синове, родена от кръвта ви свободата, ще свети над гради и върхове. Земя като една човешка длан, но по-голяма. Ти не си ми нужна. Щастлив съм, че твоята кръв е южна, че от кремък твоят стар Балкан.